Вие не правите пица, така ли? Не сме пицария. Ние сме магазин за техника. Ясно. А фурни продавате ли? Продаваме фурни, да. А може ли да направите една пица тогава, смисъл? Аз ще мина да си я взема, няма проблем. Здравейте хора, добре дошли в новото видео. Днес ще си поръчваме пица от магазини, в които не продават пица. Та така, преди да започнем, ако искате такава свитер, такава тениска или такава мешка, може да отидете в линка, който ще бъде долу в описанието. Също така, ако си хареса някой от нашите артикули, ще ви помогна да ми изпратите снимка в Instagram или в някои от другите социални мрежи. Първият номер, от който ще си поръчам пица, ще бъде на Технополис. Там. Звъним. Но тук явно никой не отговаря. Добре. Следващият номер, на който ще звънем е... Звънкаме на този номер, ще опитаме. Правим тук отново на Технополис, а не на Техномарк. Телефонът на абоната в момента. Така ще опитаме с друг номер, да тук не да ни види. Техномарк е добър ден. Добър ден. Може ли да си поръчаме една голяма пица за вкъщи? Звъните в Техномарк. Моля? Звъните в Техномарк. В Техномарк ли? Сигурни ли сте, защото смисъл вчера поръчах от този номер? Абсолютно. А, имам... Нещо от принцип. Ясно, добре, благодаря ви. Така, звъним сега на Технополис. Добър ден. Може ли да си поръчам една пица и ни пикантни хапки? Моля, в смисъл как така го бъркам? Аз вчера се обаждах на този номер. Бъркате за нещо. Това е магазин Технополис, магазин за техника. Сигурни ли сте, в смисъл? Сигурни сме, да. Значи няма да ми направите пица, така ли? Искам да мога да взема. Добре. Благодаря ви, тогава и лек ден. И на вас. Следващия номер, на който ще звънем, ще бъде на Практикер. Само да намеря номер. Така, звъним на следващия номер. Добър вечер. Може ли да си поръчам един дюнер и два пилешки бургера за вкъщи? Знаете ли на кой звъните? Доминус? Не, съм си Практикер. Извинете, не ви разбрах. Така ли? Да. Значи няма да ми направите пицата, в такъв случай. Следващия номер, на който ще звъннем, ще бъде на Зора, дано... Тези хора са... по-дружелюбни. Добър вечер. Добър вечер. Може да си поръчам една пица за вкъщи? Моля? Може да си поръчам една пица за вкъщи? Да. Обаждате се в магазин Зора? Зора ли? Да, Зора. Вие не правите пица, така ли? Не сме пицария. Ние сме магазин за техника. Ясно. А фурни продавате ли? Продаваме фурни, да. А може ли да направите една пица тогава, в смисъл? Аз ще мина да си я взема, няма проблем. Може, че не ви чух. Може ли да направите тогава една пица? Да направите една пица. Аз ще мина да си я взема. Няма проблем. Ело, напиша всички напред, няма да виси. Добре, мерси. Така, следващия номер, на който мисля да се обадим, е в IKEA.
Ами следващия номер. Така, ще опитаме да се обадим на Виденов, тъй като не мога да намеря друг номер на IKEA. Така, значи намерих номер. Нека да се обадим. Мисля, че всички повечето са работят до 7 часа, защото в момента е 7:10 и затова не дигат. Да, така хора, днешното видео не се получи. Чаках нещо различно, обаче явно не стана. Мисля, че тъй като в момента е 7:12, затова никой не вдига. Но ако ви харесва видеото, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала ми. И ако имате някакви идеи за видео, може да ги оставите долу в коментарите. Това беше от мен и чао до скоро.